Добро утро, с новините в 8. Подготвя се втора операция за прехвърляне на товара от заседналия кораб край Яйлата. Този път с помощта на малки баржи и малки кранове. Операцията ще започне само, когато времето се успокои. Това каза за БНТ капитан Живко Петров, шеф на морска администрация. Ще се прави обследване на здравината на кораба. Изтеглянето на заседналия кораб край Камен бряг е временно спряна заради лошото време. Корабособственикът и морската ни администрация са в преговори с Румъния и Турция за баржа, но към момента няма свободна. Вече е 9-ти ден, товарният кораб, заседнал край Камен бряг, застрашава да предизвика екокатастрофа в района. Опитът товарът да бъде прехвърлен на друг кораб завърши с неуспех, защото част от опасния товар се разсипа в морето. И днес е висок броят на новите случаи на болни с коронавирус у нас. Още 2573 новозаразени отчита единният информационен портал. Направени са над 22 000 теста. Едва 13% от новите случаи за деня или малко над 300 души са вакцинирани. Остава висок натискът върху болниците. Над 5100 имат нуждата от лечение. Това означава, че още 677 са новопостъпилите в болнично заведение през изминалото денонощие. 55 от тях или 8,12% са вакцинираните. Общо поставените дози ваксини за последното денонощие са само 7968. Оздравели са 2159 души. В студиото на денят започва. Професор Радка Аргирова обясни каква е устойчивостта на имунитета. Антителата спадат, но това не значи, че няма имунитет. Защото освен антителата, които са представители на хуморалния имунитет, ги наричаме, ние има и клетъчен имунитет. Това е един малък процент клетки, които запазват паметта, затова ги наричаме паметови клетки, запазват паметта за антигена, с който сме имунизирали, в случая част от вируса SARS-CoV-2. И когато отново настъпи среща с този вирус, те се размножават страшно бързо, 1-2 дни и започват да синтезират въпросните антитела. В 17 часа днес изтича срокът, в който партии и коалиции могат да се регистрират за участие на изборите за Народно събрание на 14 ноември. За независимите кандидати и инициативните комитети срокът е до 4 октомври. Финално имената на всички кандидати трябва да са ясни до 12 октомври. А до 14 октомври трябва да са ясни и всички кандидати за президентските избори. В последния ден документи за участие ще подадат от БСП и Демократична България. На 29 септември за поредна година в цял свят се отбелязва Световния ден на сърцето. Сърдечно-съдовите заболявания са един от основните здравни проблеми в съвременния свят. По този повод знакови сгради в страната ще бъдат осветени в червено. Останете с денят, започва Иво Никодимов. Следващите новини са в 9.